Как изглеждаше живота ни преди 5-6 години? Живеехме в Манхатън, Ню Йорк и двамата работехме като професионални модели. Също работех като personal trainer. Много от приятелите ни в чужбина са успели, но... Или са успели в работи, в които не ги правят щастливи. Работят всеки ден, по цял ден. Така и не успяха да имат време за деца и да живеят по начин, по който ние живеем сега. И това най-вече е нещото, което не искахме да става. В крайна сметка имаш пари, но няма свобода, няма щастие. След много години прекарания в чужбина настъпва един момент, в който усетихме, че трябва да дадем нещо обратно на мястото, откъдето идваме и сме родени. Децата ни можеше да се родят в Ню Йорк, но за нас беше важно първата глътка въздух, която вдишат, да е в България, за да обичат родината си, както я обичаме ние. Това беше най-правилното решение за нас, за цялото ни семейство, да имат баба и дядо, да траснат чист въздух, да знаят къде са им корените. Тъй като никога не съм губил връзка с България, винаги съм гледал какво се случва. При мен лично имаше едно такова възмущение, че се повтаря, че сме най-бедни, най-корумпирани, нищо не става в България и много исках да се опитам да покажем, че не е така и да направим нещо хубаво, колкото и трудно да е. Не знаех как изглежда домат, нищо не знаех за земеделието почти. А като градско момче? Не спираме да учиме нови работи. Трябваше да изгледаме доста видеа, книги да прочетеме, преди да се захванеме с каквото сега се занимаваме. Какво спечелихме? Едно прекрасно семейство. Имаме две прекрасни деца, искаме да имаме още. Спечелихме свобода. Всяка сутрин, като се събудим и се чувстваме абсолютно свободни на 100%. Най-ценното е времето прекарано с близките ни хора. Последните 20 години аз лично съм бил повечето време в чужбина. В чужбина бяхме добре, даже много добре. Живеехме много хубав живот. Но тук сме много по-пълноценни, много по-щастливи и свободни. Също всичко ново, което научих и за което въобще нямах никаква представа какво е и колко е трудно. Прекрасните ни клиенти, които ни се възхищават и ни дават сили да продължаваме напред. Те са единствената причина, която ни държи да минаваме през трудностите. А какво сме изгубили, не мисля, че сме изгубили въобще нещо, защото пътя, по който сме тръгнали, мислиме, че е правилен.